Приготвили сме нещо специално, което ще е колаборация с още някакви хора, но трябва да изчакате до края на клипа, за да видите. Днес сме подготвили този горивен филтър да го сменим, защото сега ще видите моя стар горивен филтър в какво състояние. Това хора, в днешния клип продължаваме с червения кошмар, който не сте виждали от много време. Искам да го продам. И идеята сега е, понеже нямаме много време да го оправим, искам да го закарам направо на един приятел, знаете Киро, който ми завари тръбите. И ще му го закараме, понеже той разбира от БМВ-та и ще си улесним нашата работа, така че сега искаме пробваме да го запалим, не съм я палил от знаете колко време. Малко е бръстичка, но да, сега ще пробваме да я запалим и чакаме един приятел също да дойде да натвари направо път на помощ, понеже няма ГТП също и трябва да мина ГТП. Така че да видим дали ще успеем да я запалим сега. Минито сме го изкарали също, за пробваме да дадем ток, понеже няма батерия от акумулатор, както знаете. Проверихме, има масло, надяваме се да запали, така че ара проба. Rage on that beat, going crazy. Какво става хора? От много време сме ще виждали, в гаража сме. Но днес няма да работим по този гол, ще работим по другия, защото сме взели два накрайника, които искаме да сменим. Понеже знаете, пътищата в България не са най-добрите и накрайниците заминаха, сега е време да ги сменим. Както може да видите, това е новия Dope Switcher. Ако ви хареса, мога да видите в Instagram, но сега е време да се провлечем и да отидем да ги сменим. Айде! След като миналия път сменихме ето тези два накрайника на сивия Golf, те вече ни трябва. И днес сме подготвили ето тези ксенонови кружки с баласти. Цак, цак, цак. За този Golf. Понеже, както знаете, рециклирахме тези фарове. Добре, не сме ги рециклирали, боядисахме ги, поуправихме ги, сменихме кабелите и сега дойде времето да сменим и кружките, понеже имахме проблем с ето тази баласта от тази страна и този ксенон не искаше да работи и направо предпочетох да взема две чисто нови кружки, две чисто нови баласти, даже са и черни, което е още по-добре, защото старите, както може да видите, ето тази, не са в най-доброто състояние, малко са поизяли бой. Но да, сменихме ето тези, които се конектват ето тук към буксата за баластата и ксенон свети. Надяваме се, сега ще пробваме да видим. Но да, това е нещо, което ще направим днес. Трябва да сменим двата ксенона. Сега ще махнем бронята, решетката, фаровете и даже ще пробваме да сложим ето тези капачки ето там, ако ни остане време, защото и тях забравихме да сложим последния път. Но да, ще видим как ще станат фаровете сега и колко силно ще светят, защото никога тези фарове не са светили добре. Надяваме се тези кръжки светят добре и айде, нека продължаваме. Както може да видите, ето това е старата баласта, която, както ви казахме, доста бой е преживяла. Ето това е новата баласта и ето това е старата кружка, това е новата кружка. Също така дойдоха нови букси, които ние не сменихме, защото както ви казахме предишния път сменихме, но ето това вече е един готов фар, който сложихме това отзаде, което предпазва от прах. Изкарахме кабелите, сменихме новата кружка и е готов да го сложим. Сега време да вземем другия фар и да сложим ето тези две неща на него и да видим как ще светнат фаровете. Ето, монтирахме фаровете, кружките, всичко свети, щастливи сме. Най-накрая Golf има фарове, както може да видите, ето вижте колко силно светат. Не знам колко се вижда на камера, но да, със сигурност светят доста по-добре от преди.
Така че това е за сега и се виждаме следващия път. Many hours later. Какво става, хора? Както виждате, взехме BMW от Киро, доста е мръсничко. Сега идеята ми е да махна спойлера, понеже, както казахме, искам да продам BMW-то, но спойлер искам да си го спазва мен, така че сега ще махнем спойлера. След това ще отидем да изчистим колата малко, да измием, че, както ви казах, доста мръсна, както може да видите. И след това ще отидем да снимаме и направо, ако някой иска, може да купи от вас. Продаваме я, може да пишете някакви съобщения в Instagram на мен или в Dope Riders. Но да, отивам да сваля спойлера и нека ходим да измием. Няколко седмици по-късно отново сме в гаража и днес сме подготвили този горивен филтър да го сменим, защото сега ще видите моят стар горивен филтър в какво състояние и взехме две нови предни гуми най-накрая. Все пак, знаете, след сбирката в Русе станаха доста забавни неща с гумите и дойде време да ги сменим, така че сега е време да сменим филтъра и след това ще сменим двете джанти. Ще ги свалим двете джанти, ще ги закараме сменят гумите, ще се върнем, но първо трябва да сменим филтъра и нека да започнем. Старият филтър вече е отвънка и е доста поръждясал, пълен с бокуци и какво ли не. И е време да сложим новия филтър, който направо може да се огледаш в него. Източихме дизела от този филтър, понеже гледахме, че трябва да го налеем обратно и след това да изчакаме помпата да завърти горивото, за да прекара през филтъра. И сега е време да сложим филтъра, да сменим уплътненията и да се захващаме с джантите. Свалихме джантите, със сигурност може да видите, че гумите са леш. Подготвили сме новите гуми, голфа, както може да видите, левитира, но това е за малко, докато отидем да сменим гумите и се върнем. И така че очаквайте включване след малко, като сме на гумаджията. Продължаваме следващия ден в гаража, в момента е 7:40 и тук що смених гумите на голфа, понеже вчера вечерта отидохме да ги сменим, но беше пълно на гумаджията, затова станахме по-рано, сменихме гумите, време е да ги монтираме и след това отиваме да измиеме колата и ще видите къде отиваме. Приготвили сме нещо специално, което ще е колаборация с още някои хора, но трябва да изчакате до края на клипа за да видите, така че айде да ги монтираме. Както може би виждате, се намираме пред Jigit Tuning. Дойдохме за да направим къстъм софтуер на голфа, понеже знаете, че имахме проблем с турбото, турбопътищата и така нататък, но след техния софтуер колата върви по съвсем различен начин и ако вие искате да видите голфа на живо, ще сме на 30-31 май, 1 юни на къмпинг Оазис Jigit събор, така че който иска може да дойде да види голфа на живо. И сега е време да се прибираме към гаража, тъкмо да видим пак голфа как върви по околовръстното и айде, давай към гаража.